Така, здравейте на всички, аз съм Charles Plays Мъка и се надявам да ме чуете добре. Снимам с Bandicam, понеже тук що се регистрирах в него. Моля ви, искам да ви кажа едно нещо в този клип, за това го правя. Абонирайте се за пича Legend TV BG, канала му ще е в описанието. Моля ви, много се абонирайте за него, понеже той помогна на мен и не само на мен, поне на 40 човека да се оправят Bandicam. Не знам, ще видя на клипа дали им се изписва отгоре логото. Ако се изписва, нищо. Ако не се изписва, още по-добре. Ами, това исках да ви кажа, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Дайте лайк. Отново повтарям, канала му ще е в описанието. Чао!